Сега искам да покажа на целия свят, а така също и на жителите на село Банско, как се прави оригинална капама по разложка. Значи намираме се в една разложка къща. Трябва да се вземе един съд глинен, за предпочитане да не е глеждосан, с водоизместимост около 5-6 литра, свинско месо, говежко месо, телешко месо, ориз, сланинка и кисело зелен и най-важната подправка цвекло в трошия, така нареченото чекане. И тъй като късно се сетих да снимам за YouTube, вече съм почти почнал капамата, сега ще снимаме как я довършваме. Слага се най-отдолу един ред с сланина, върху него зеленце, различни видове меса и чекането, поръсва се оризче и после пак. Слагаме така зеле. Сметка за всички вас, които сте тук. Хубава година ли беше? Реда. Още малко зеленце. И почваме да редиме месото. Свинско. Няколко къщчета. Така, пилешко, няколко къщчета. Що се отнася в личен план, не чак толкова хубава година от една страна. Телешко. Но факта, че имам възможността да изпратя старата и да посрещна новата година, това значи, че... Кървавица, домашно приготвена. Много по-хубаво и много ценя. Много се радвам, че посрещам новата година. Два пъти повече се радвам, че изпращам старата. Дай Боже, всички лоши неща да се тръгнат. Аз ти пожелавам много здраве и много щастие. Поръсваме и черно пиперче, защото на зърна не ми е вкусно. Това там е непослушният ми син. Тати! Тати! Поръсваме оризче. И почваме пак с зелено. А не видим малко оризчето. Ако е малко, съпругата ми ще извади още. Ориза трябва да се изтреби, независимо кое качество е. Да не има някой камък вътре. А между другото, банскалите не слагат ориз в капамата, защото ги е страх пилето да не изяде ориза. Ако нещо се запри, да се не паче такова.